в 3 часа вие сте в Карлови Вари, в най-добрия случай, ако няма задръстване в Прага, 3:30. В 5:30 трябва да си тръгнете най-късно обратно, за да бъдете в 7:30 в Прага. И в крайна сметка в Карлови Вари сте били наистина един единствен час. Вече живееме в едно дигитално време и когато е написана една програма, проверявайте и километрите, дали е възможно да се направи. Ние не сме азиатите, които идват тук и които минават по 700 км на ден. Вчера шофьора ми каза, че последно е бил с една корейска група и на коледните пазари са имали по 10 минути, колкото да направят по 3 спирки. Ние още, слава Богу, не сме достигнали до това състояние, тези програми и тези екскурзии, които се предлагат в България, трябва да бъдат за ваше удоволствие и трябва да отговарят на парите, за които сте платили. Другото нещо, което се прави все по-често и по-често, се предлагат чартъри за такива дестинации като Прага, като Париж, като такива дестинации, които се наричат екскурзии. Един чартър, който е за почивка, може би в него няма нищо лошо, чисто и просто вие си плащате хотел, този чартър минава, този чартър пристига, автобуса минава, оставя ви в хотела и си заминава, идва след 7 дни да ви вземе, така че нямате нито ви ангажимент към нито агенцията към вас. Какво се случва обаче, когато пристигне един чартър, който е предвиден за екскурзия? Това са 150 човека, които са разпръснати из града, минимум в 6 хотела. Първо, от летището се започва една суматоха, кой в кой хотел е. Миналата седмица помагах на колежка, посрещнах така един чартър, бях в единия автобус. Една дама беше много агресивна към мен, защо са я излъгали, в последния момент са и сменили хотела. Значи много голяма част от тези агенции, които предлагат чартърни програми, чартърни екскурзии, обявяват 4 хотела. Не е обаче задължително да бъдат туристите настанени в тях. И какво се почва? Благодарение на нашия цветущ български език се започва. Хотел или подобен, хотел или удобен, хотел или подходящ, хотел или уютен, хотел или семейен. Значи във всякакви варианти можете да намерите описание на хотела и винаги ще бъде удобния, подобния, семейния, уютния на края на града. Когато отидете да си купувате една такава програма от агенция, разбира се, в България има много малки агенции, които не могат да си позволят сами да направят, да съберат група и затова предлагат програми на други по-големи агенции. Тази малка агенция, която работи за вас и на която можете наистина да се доверите, е агенцията, която ще ви предложи най-доброто. Плюсовете на програмата. Ако има минуси, така че тази малка агенция ще си е направила труда да ви опише всичко, за да можете вие да си изберете най-доброто. Много агенции обаче процедират по следния начин. Голямата агенция предлага целия свят. Идеално. Нито ги интересува какво ви продават, нито ги интересува на какви цени. И в крайна сметка туристите се връщат разочаровани, записват ги по разни чартърни програми, наистина по 150 човека и тези хора вече не се обръщат към тези малки агенции, но за тази агенция е важно, че си е взела комисиона. Това са много грозни неща в България и аз мисля, че е дошло времето в България, в което трябва и ние да държиме на едно високо качество и разбира се, когато
от нещо не сме доволни, но това да бъде основателно недоволство, а не чисто и просто да си пишеме някакви неща, на каквито които са смешни. Например, в агенцията най-често за Португалия имат оплакване, че предишната седмица